Здравейте! Вие сте с предаването Извън играта. Днешният ми гост е една изключително атрактивна личност. Вижте кой е той. Той е българинът с над 40 роли в американски филмови продукции. Заставал е до имена като Уесли Снайп, Стивън Болдуин, Жан-Клод Ван Дам, Долф Лунгрен. Има над 40 главни роли в български кинопродукции и над 200 телевизионни участия. Той е пожизнен, почетен член на фестивала Театро ди Ориенте. 10 години играе на сцените на САЩ и Латинска Америка. В студиото на Извън играта днес е актьора Ники Сотиров. Ники, добре дошъл в студиото на Извън играта. Много ми е приятно да гостуваш днес. Мислех си, понеже от много години се познаваме и си мислех, че всичко знам за тебе, но останах много изненадана от едно нещо, което научих съвсем така, сега като се подготвях за разговора, това, че си роден в Шумен, при условие, че родителите ти са от Радомир. Ами, Бог да ги прости, те си отидоха преди Коледа. Изключително динамична и така екстремна история. Аз съм създаден на Оборище 28 до Пощата, тук съвсем близо. И 9 месеца бременност майка ми и баща ми пътуват из страната. Баща ми служи на българската армия и след седмия град е Шумен и мама вика: Иване, раждам, и така се раждам в Шумен. После цялото ми училище беше в Плевен и след това София. И така. Стъпваш на театрална сцена още 6-7 годишен. Как се случва това? Има един много голям български театровед, казва се Кремена Бабачева. Аз смея твърдо да кажа, че тя ме откри за театъра, създаде едно театрално студио и постави една класика, това е Снежната църкиня. И аз играех главната роля, Кай. И всъщност това беше моя прощапълник. Малко преди това казах едно стихотворение пред 400 души. И така, сакрално реших, че само актьор и нищо друго. Всъщност, ако не бях станал актьор, съм уверен, че до ден днешен щях да се занимавам с художествена самодейност. Някъде. По читалища, по заводи. Но винаги някаква артистична. Нещо артистично. Нещо артистично. Да. Колко години станаха на театрална сцена? Смята ли ги от ами, този 55, момент, ако се смят? 55. 55 години театър и 45 години кино. И винаги в Българска национална телевизия, а сега преди да вляза при теб, ме обхваща един сантимент. Първото ми появяване беше в съседното студио, заедно с Георги Парцалев, с Сотир Майноловски и Вълчо Камарашев, една телевизионна новела и така, много сантиментално, много мило. Големи театрални колоси. А тъжно е, че преди няколко дни си отиде наистина един театрален великан, една кралица, Таня Лолова. Светла памет. Светли да са небесата над нея и да й е светло на душата. Винаги съм си мислила, че разликата между театъра и киното е, че в театъра е по-трудно да овладееш емоцията. Как успяваш да се концентрираш в това съответната роля? Джуле, не можеш да лепиш плочки в къщата си, където и да е тя в този град, или в който и да е, и вечерта да играеш Хамлет. Това няма как да стане. Киното обезсмъртява един момент. Един път, два пъти, три пъти, 10 пъти. Правиш 10 дубъла, но един дубъл остава. Докато в театъра винаги ти раждаш ролята всяка една вечер, когато излизаш пред публиката. И отговорността за актьора е много голяма, колосална, защото зрителя не се интересува твоите проблеми. Да, в момента в какво настроение, какво чувство имаш? Това няма никакво значение. Емоции, ти трябва да си невероятно концентриран, невероятно органичен и да изиграеш като Чарли Чаплин спектакъла като за последно. Както трябва да прави всеки един дубъл в киното като за последно. Скоро четох за Чарли Чаплин. Той е правил по 50 дубъла на гек. Тоест на едно препъване, нали, за да е смешно, той е правил по 50 дубъла. Вероятно, Чичо Кодък му е бил братовчет, не знам, нали, но това е респектиращо, наистина. Като говорим за емоции на сцената, искам да ти припомня една случка от
Няма да уточняваме от кое време, но първо трябва да познаеш гласа. Това е изненада ли? Една от изненадите. Ох, Боже, добре. Ники, да ти припомня премиерата на спектакъла «Любовници» на сцената на Народния театър. Сред публиката е и Христо Стоичков. Да. И Юлианчето Дончева беше там. След многото любовни сцени с теб на финала ти предлагаш брак не на мен, а на моята приятелка, героинята на Елена Петрова. Аз трябва да се разплача и след пауза да кажа част от първото послание на апостол Павел. Любовта търпи всичко, да, и на всичко се надява. Да. Но в тази пауза публиката не чу моя глас, а този на прекрасния Стоичков, който отсече ти си. И преди Ники да довърши, Юлианче подготви пегелите. Ти пегел мамата. И към теб ли беше репликата? Не, тя беше спонтанна. Тя беше към амбиансата реплика. Христо, абсолютно неподражаем, колоритен, различен, голям, много. Но говорим как се овладява един актьор на сцената, ако чуе подобна реплика, няма значение откъде, все пак публиката реагира. Тя е емоционална, живее с представлението. Как събираш себе си и успяваш да продължиш? Ами, това беше една друга колористика на тази много трудна пиеса, но той после ми вика, бе брат ми, аз се живях, бе Ники, бе, вживях се, разбираш ли, аз го преживях, той много хубаво да ходиш на театър. Викам, да видиш. И с Ането, и с Елена много се смяхме. Аненце, благодаря ти за, така, за този мил спомен. Той не е само той. Не той. Аз веднага с прекрасната Аня всъщност играете и в адаптация, откъдето говоря сега за филмовата версия, да, на адаптация, от която минават 40 години тази. Пак извинявай, да, за цифрите, но да, все пак те са нещо, аз което... Аз съм ги преодолял. Така. С този филм, де-факто, изгрява, да, поне okay, така казват критиците, изгрява твоята звезда. Не само моята, да, на Аня, да, говорим, на, да, конкретно за Ели Скорчева, Васко Найденов, да не забравяме. Разбира се, да. Да. И въпросът ми е, звезди тогава и звезди сега. Има ли разлика? По какъв начин публиката ви възприемаше тогава, по какъв сега възприема популярните хора? Ами... За голяма моя радост, адаптация, нощното къпане, комбина, разбира се, за няколко години, тогава имаше канал 1 и Ефир 2, нямаше мобилни телефони, компютри, хората обожаваха киното, българската прекрасна кинопублика и 10 милиона души гледаха тези три мои филма и един филм, който също беше много стойностен, но някак си мина на фона на къщата на Стефан Димитров, където играхме с Калоянчев, Таня Лолова играеше, Йосиф Сърчеджиев, той мина малко между другото. И общо, това ми го каза преди време Владо Игнатовски, 10 милиона зрители, което е някакъв вид феномен. Аз бях само на 24 години. Това е от 20-та ми до 24-та ми година. Като излезеш на улицата, как реагираха тогава хората? Ами, радваха ми се. Това, разбира се, не мога да лицемеря, ласкаеше ме, но пък и ме амбицираше. Много лесно е да изкачиш върха на планината, но когато останеш там, трябва да си бор, да те бролят ветрове, но да устоиш в годините и да продължаваш да си бор, а да не си храст. Ти устояваш в годините и това го показва пак статистиката. Над 40 роли в български филми, над 40 роли в американски и чужди продукции. Каква е разликата между това да снимаш в български филм и в чужд? Ами, чисто визуално тя е много очевадна и очебийна. Организационно? За това говоря. Значи в американското кино всичко тича. Зад камерата хората тичат. Само оператора държи камерата, нали? Държи камерата и си прави кадър. Асистенти, реквизитори, гримьори, гардероб, всичкото това нещо е в една конвейерна скорост. Всичко реагира се по най-бързия начин.
защото банките не могат да чакат. Един снимачен ден струва невероятно количество пари. Индустрия. В тази индустрия ти заставаш до световно известни имена. Стивън Болдуин, Жан-Клод Ван Дам, Долф Лунгрен, Уесли Снайпс. Доминик Парсело от Бягство от затвора, големия брат. Все пак ти си българина, който има най-много роли в Америка. Един от българите. Айде, добре, скромно, добре. Наско Сребрев, Зарко Бинев и много имаш други. Имаш над 40 роли. Какво мислиш е твоето предимство, за да снимаш в толкова много чужди филми? Ние, българските актьори, сме обучавани по системата на Станиславски. Ли Страсбърг, чието всичките са негови ученици по някакъв начин, той адаптира Станиславски към условията на американските реалности. Към, извинявам се за клишето, народопсихологията им, към начина им на мислене, към начина им на изразяване, чисто актьорски. Нали? И така, че тяхната система е много близка до нашата и обратното. И те виждат органиката на български актьор. Плюс това, български актьор много редовно играе в театър. И това поддържа една много добра кондиция. Кондиция, една хигиена на духа и на тялото. И това създава една друга органика, която американските актьори забелязват. Оставям езика, оставям визията. И нали? Талант, аз бих казала, и таланта, трябва да го кажа аз. И ти предлагам да чуем още един човек, който смята, че наистина таланта е в основата на твоя успех в чужди продукции. Нека да го чуем. Здравейте, аз се казвам Джонас Толкингтън и аз съм бил приятел с Ники на отдавна време. Той е наистина златен човек с изкуство в неговата душа. Не мога да кажа, че има по-добър актьор в света от него, според мен. Той наистина дава цял себе си до всеки роля, всеки нещо от художество, всеки песен, който той свира. И той дава всичко от себе си на други хора. Ама наистина е страхотен. И аз се учах много от него. Когато ние бяхме на терен заедно, доста пъти на филми, реклами и такива неща. И е моя голям чест да бъдем приятел с Ники. Ники, I love you, man. Прекрасен. Джонас Толкингтън е, не знам дали знаете, че той идва в България от Корпуса на мира. Изключително момче, изключителна личност, обожава България, живее години наред, 3 или 5, не помня, в Златоград и вика: братко, ти не можеш да си го представиш, аз ходим по улица и гледам, можем да четем от вестник на будка. И вика: аз български, аз, ма толкова щастлив. Всъщност, освен великолепен актьор, той много е помагал не само на мен, той беше наш такъв спич коч. Треньор на речта, буквално преведено. В смисъл, ако ти играеш американец от италиански произход, той ти подава произношение, дума, нюанс, точно така. А от испански произход е съвсем друго. Много трудно е да играеш американски американец. Нали? Когато трябва да има руски акцент е едно, когато трябва да има британски акцент е второ. Много ни е помагал. Великолепен актьор и великолепен каст директор. Страхотен човек, страхотен. А имаш ли някакви по-интересни ситуации, случки с тези имена, които преди малко изброих между големите звезди? Ами, Стивън Болдуин. Колкото искаш. Снимаме с Жан-Клод Ван Дам и така, виждам, че аз съм му интересен. И първия ден снимаме как той ме застрелва. Много банално, нали? Винаги ние сме bad guys, ние сме лошите момчета, за да изпъкне той. Той, не знам дали знаете, викам, много си разтеглен. Викам, такъв си флексибилен сте. Той викам, аз съм бил класически балетист. Викам, какво си бил? Класически балетист. Викам, ясно. И давам аз едно интервю на една телевизия по време на тези снимки. И както говоря, той излиза пред мен и започва да се опитва да говори на български. И сега, Ники, добър ден, бла-бла-бла-бла-бла-бла, и благодарен, и това беше. И това нещо остана така със страхотно чувство за хумор. Стивън Болдуин умираше да му казвам Стефчо.
Нали? Той, това му беше прекрасно. И аз изненадах моя прекрасен приятел Иван Лечев, правише едни години, една годишнина, и заведох Стивън Болдуин, обадих се, Иван отвори вратата на един бар и се появи Стивън Болдуин и реакцията беше, няма да ти опиша. И Уесли Снайпс още първия ден, като снимаме, вика: Ники, ела мен, вика ти българин ли си? Викам, да бе, българин съм, разбира. Ама живееш в Нью-Йорк? Викам, не, викам, в Нью-Йорк съм живял достатъчно, 10 години и Латинска Америка, но съм си тук, живея си в София. А викам, али Страсбърг си завършил? Викам, не, завършил съм Витис Кръстю Сарафов. What? И аз му превеждам, тогава беше Витис. Той се беше впечатлен от това, което могат чисто професионал, не само той, българските актьори. Работил съм с Уилям Форсайт, великолепен актьор. Да си спомним с Робърт Де Ниро, Добри момчета. Хънтер Тайло, тази изумителна красавица от Дързост и красота. С кой ли не, но Доминик Парсел от Бягство от затвора, големия брат, вика, той излизаше от една сложна любовна афера и казваше на режисьора: сега, този текст тук, дай го на Ники, той ще го научи. Нали? И този текст му го дай. И накрая в един момент ние изравнихме ролите. Викам: Доминик, не, давай, вика ти да има за теб. Така се чувствам за хумор, великолепен. Много ти благодаря, че така съвсем логично преминаваме към следващия ми въпрос. Оптимист ли си за времето, в което чуждите продуценти ще дойдат в България и ще поискат българин в централната роля? Виждаме, че те, нашите актьори, са наистина равнопоставени като талант на световните звезди. Джулия, друг е проблем. Друг е проблем. Проблема, да. Веднага ще ти кажа какъв е. Да не ги изчислявам, но в тези 20 години и една, мисля, че са 21, в които аз снимам американско кино. Това е абсурд. Аз докосвам Холивуд от София. Това. Аз имам само един филм в Уелс. Снимахме с Уесли Снайпс една седмица. Една седмица в София, една седмица в Уелс, в Кардиф. Тоест, аз съм в София, аз снимам холивудско кино. Дойдоха няколко американски артисти и казват: Ники, вие сте страхотни късметли и няколко души в тая държава, защото вие, аз не мога да си представя да отида на кастинг в Щатите, на кастинга, на който се появяваш ти. Това е абсурд, но е щастлив абсурд. Огромният проблем е, че примерно аз каствам, режисьора казва: страхотно, ти играеш главната роля. Това с Аня Пенчева ми се случи два пъти. Ние сме лошата двойка, те са добрата двойка, там който и да беше. А не толкова популярни актьори, това не е важно. Но това е петък, ние палим и ние такива свещи сания да се случат нещата, защото са главни роли от А до Я. И синдикатите се наместват събота и неделя от Щатите и в понеделник пращат американски актьори. Тоест има синдикални закони, които нито един продуцент не може да прескочи. Не мога да не спомена Мария Бакалова. И точно това ми беше, да. Дали тя няма по някакъв начин да отвори вратата и малко по-смело... Тя отвори тази номинация и дай Боже и с дано да спечели Оскар. Това няма ли малко да, така, да предвижи нещата в тази посока? Дай Боже, това би оптимизирало така отношението към таланта на български актьор. Това, което прави Мария Бакалова, е революция. Говорих с Юлиан Костов, който коментира навсякъде, че е помогнала и самата негова кариера като актьор е респектираща в Щатите. Също с Митко Маринов, Стео Ушев. Това са хора, които правят пътеката. Това е история. Маркира се история на присъствието на българите в световното кино. Ти си с необятен талант. Освен театъра, киното, появяваш се, имаш много запомнящи се роли в мюзикали. Да насочим фокуса и в тази посока, но нека да видим ви третата изненада за днешния много ми разговор. Много изненади днес. Ами много хора те обичат и заради това с удоволствие дадоха интервюта. Дай Боже. Никенце, здравей. Много се радвам да те видя. Искам да ти кажа, че много се зарадвах, когато разбрах, че са те поканили в това чудесно предаване. Сигурен съм, че ви е много приятно и се изкарвате много хубаво.
Искам да кажа и на зрителите, и на теб да припомня, че още преди доста години ти беше там на един фестивал за музика, Златния Арлекин в Плевен, където на мен ми беше дадена голямата награда, ти водеше церемонията и още тогава си спомням хубавите думи, които ми каза и как ме подкрепеше. И въобще, ти си ми голяма опора и вдъхновение по моя музикален път, а вече и по моя актьорски, за мое щастие, на което безкрайно много се радвам. И искам да ти кажа, че когато играем заедно на сцената на Софийска опера в Клетниците, в което представлението си свещеника, който спасява живота и душата на Жан Валжан, в тази сцена, в която подаряваш на Жан Валжан свещниците и всъщност му показваш верния път, винаги когато сме на сцената, ти просто ме понасяш на твоите крила, Ники. Даваш ми сила, даваш ми вдъхновение и посока да продължа с следващите нелеки задачи. Безкрайно ценя и се радвам на подкрепата ти и на твоето приятелство. Имам нещо да ти казвам и то е, че Софи е моя дъщеря. Най-добре го приеми. Моля те, с най-приятелски чувства. Между другото, скоро ще ви каним на сватба, сребърна сватба с Дона, така че трябва да звъна и на Хари. Но използвам случая да те поканя, но пък се сещам, че въпреки, че така ти се носи славата на храбър пътешественик, сватбите... Моля те, довърши това изречение от мое име. Да, спомняш си. Чудесно. Да. Ники, обичам те, прегръщам те, благодаря ти за приятелството и за всичко. Прекрасен. Да, сватбите. Не, викам, това не е за мене. Там, булки, това, после отговорности, деца, т.е. цитирам либретото на Мама Мия, където играем тримата бащи. С Влади, Орли Горанов, Ники Павлов, Симеон Владов. И голяма емоция, Мама Мия, все пак супер световен мюзикъл и когато излезеш на сцената, имаш 1000 души срещу себе си всяка вечер, това е просто феноменално. Благодаря ти, Влави, и аз те обичам, приятели, страхотен си. Не ли предизвикателство такива мюзикали, които имат световен успех, по някакъв начин да направиш един прочит и за българската публика? Големия приоритет в прочита на маестро Пламен Карталов е, че той направи негов вариант. Тоест, той не се опитваше да прави някаква аналогия с... шедьовъра в Штатите, в Нью-Йорк, шедьовъра в Лондон и къде ли не по света и така нататък. Тоест, той направи негов специфичен прочит, карталовски, български, без да побългарява в никакъв случай този световен феномен, наречен Мама Мия. Няма да изреждам колко милиона са го гледали, в колко страни е поставен и така нататък. И това е неговата най-голяма сила и достоинство на маестро Карталов, маестро да сте жив и здрав. И навсякъде Мама Мия е била приемана по един феноменален начин, възторжен, с много адмирации от българската публика. Ще успеете ли на някаква открита сцена да продължите с мюзикалите, с оглед на това, че в затворени пространства вече е по-трудно да... Играхме в Албена, в Летния театър, преди година, мисля. В Панчарево имаше такава мобилна сцена. Търсят се варианти. Маестро Пламен Карталов имаше така идея да си играе на площада около пред Невски, опера на площада и прочие, и прочие. Един много амбициозен негов проект. Дано. Да се молим на Бога тая рестрикция, свързана с рестрикции, свързани с пандемията, скоро да отпаднат, защото... въпреки короната, културата не трябва да има край. Не трябва да е на пауза. Ти не само си връчвал награди, както каза и Владо, ти си и получавал награди, то много престижни международни награди. Веднага те отвеждам към наградата за пантомимно изкуство, която е еквивалент на Оскар в тази сфера.
Рецо. А какво е удоволствието да получиш най-високата награда? Ужасно много награди съм получавал, като аз отивам и играя и си тръгвам. И след една седмица, когато свършва фестивала, мен ми се обаждат. Същото се случи с Арецо. Обаждат се, тогава бях актьор в Сълза и смях, и пристига една телеграма на италиански език, преведена, че голямата награда получавам аз и Велио Горанов, Бог да го прости. Най-добри мимове, награда на публиката, награда на жури. Така беше и с когато взех голямата международна награда Златен бегемот за моя моноспектакъл Откриването на Бойко Илиев. Играх в понеделник, неделя вечерта ми се обадих от журито, беше международно. Българският представител Краси Филипова ми се обади и каза: Ники, печелиш голямата награда Златен бегемот безапелационно от международното жури. Разбира се, това е едно голямо признание. По същия начин, когато взех наградата за млад актьор далечната 1984 година, Вибрации на Тотко Стоянов, разделихме наградата с Велко Кънев. Беше много интересно за един негов филм. Аз така и не я видях тая награда, нали, да ми се връчи. Но това не е важно. Важното е, че е оценено твоето изкуство, твоя порив, твоята емоция, твоята кауза да създадеш роля. Всяка роля е едно дете. Сега веднага те водя към последния български филм с това участие на Прага, който е в селекцията на Кан. Така, има ли някакви индикации, че ще може и там някаква награда да получи този филм? Много искрено се надявам, защото това е един много изповедален, много особен филм. Психотрилър с дзен философия. Лично на мене, за мене беше голямо предизвикателство да участвам в този филм. Говорих с мои приятели в Кан, които живеят там и са, нали, в много пряк контакт с фестивалния комитет. Два са вариантите: да бъде селектиран филма или в Observer, особен поглед, или в авторово кино. Дано това да се случи, това ще бъде голям пробив. Това ще бъде пробив както за теб, така и за цялото българско кино. Наистина се надявам такъв успех. Лъчо Петров, режисьор и млади актьори. Много прекрасно просто. Ники, благодаря ти изключително много за това интервю. И аз благодаря. И се надявам наистина да се видим отново. Да сме живи и здрави и така Бог да ни пази, да ни даде радост, да не униваме. Уверен съм, че скоро идват избори. Няма да говоря за това. Просто вярвам, че утре България ще е едно по-добро място за живеене. Благодаря ти. И аз благодаря. Цялото предаване можете да гледате на сайта на БНТ, а сега останете с предаването БНТ на 60 с водещ Драгомир Драганов.